Казвам добър вечер още веднъж на всички, които дойдоха днес с едно сърце, което повече не може да мълчи. Нека кажем ясно от самото начало на протеста, още веднъж, че той ще бъде мирен, че той ще е надпартиен. Той е солидарен с София, където в момента има много повече от нас и най-вероятно ще станат още повече. И също този протест е за вас и за мен. Аз съм гражданин и ние трябва да сме заедно и да сме шумни. Нека ви чуя. Днес тук на площада и надявам се и след това не сме за да се делим, не сме само за да крещим и в никакъв случай не сме тук за да рушим. Напротив, да градим едно силно, гражданско, обединено общество заедно. Искате ли? В момента, докато другата част на Пловдив гледа светлините на Коледа, а в София хората са на улицата, за да се борят бюджетът да не ограби до година нашите джобове, нашите семейства и нашето бъдеще, ние казваме: Пловдив няма да мълчи, Пловдив няма да спи, Пловдив се събужда. Благодаря ви, че сте на площада. Този протест не е срещу никого. Този протест е за нас самите. За ние като хора, които напоследък сме се унесли по еляка. За чистият въздух, който искаме. За нормалния транспорт. За безопасността по пътищата. За грижата за децата. За прозрачност и за умни решения. Да, бюджетът ни провокира, но ние сме тук, защото искаме нещо ново, в което да участваме всички ние като граждани, а не решения взети на затворени врати.